Здраве! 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 Здра
Zdravo, čaj.
Моят собствен, къде е момчешката?
Ай, да пишем.
Thank you.
За нещо от Библията, написано от Соломон бен Давид, а става въпрос за единствената, истинска и най-велика песен, а именно става въпрос за химна на България. Затова искам да се съберете всички тук, веднага! Докато звучи химна, никакви осквернителски действия. После. За най-свещената от всички свещени песни. Химна на България. Няма значение какъв епитет слагат отпред. Става въпрос за България. Мирно!
Химните в света се делят на два. Този, който току-що слушахме и стояхме мирно, и всички останали. И знамената се делят на две. Великото знаме, което носим в сърцата си. Бяло, зелено и червено, и всички останали. И когато говорим за знамена, нали знаете, в българските музеи има много бойни знамена, чужди. Нито един световен музей не може да се похвали, че някога е притежавал българско бойно знаме. Просто защото българин не може да умирал, но бойните си знамена никога не е предавал в плен. Е, братя вандали, почти дойде съдния ден. Пак не сте в час, ще берете ядове и няма да вършите. И знаете ли кое е най-главното нещастие за вас от тук нататък? Вече не може да ви вземе бранатия. Измина много време. 5 години. От момента, в който аз ви казах, добре дошли в ада. И ви казах обаче, че през ада има много водачи. Едно умрете хора и професионалисти и в крайна сметка да можете с бърз демарш да влезете в живота. И вие почти успяхте. Въпреки, че много от вас оказваха активна съпротива. И на учебния процес, и на училището, и на всичко останало. Само, че нали знаете, нашата задача не беше да ви отрежем главите. Нашата задача беше да ви научим. И мисля, че общо взето успяхме. Иначе ще ви кажа. Вие сте моята дяволска дозина. Как дяволска дозина, нормално 13 души, но няма значение. 13 парчета. Да, добре, да го приемем така. Значи направихме едно цяло. Една дозина, която от тук нататък трябва да продължи напред за живота. Вие броите до 12, но тук ще трябва да броите от 0. И отново започва едно нещо, което или ще бъде кандал, т.е. ракетите ще паднат върху вас, и вие ще продължите напред. И трябва да продължите с това, което сте направили до тук. И разбира се, като забравяте, че някога сте били в училище. Защото в крайна сметка училище беше тренажорче. Едно място, където може много да си говорихме и много аз да крещях, нали, както се казва. Някои дори ритмици ядоха, но това е съвсем друг проблем. Задачата беше да стигнем до тук, а вие да стигнете и много по-нататък и много по-далече от нас живота. И се надявам да го направите. Само, че нали знаете, от тук нататък живота милост няма. Живота е нещо страшно, или вие сте силните, или другите. Имайте предвид, когато аз говоря за дяволска дозина, нормално говоря до сега за божествени неща, за вас ще говоря за дяволски неща. Имате пълната възможност да влезете в ролята на дяволската дозина на Луцифер. Не възприемете Луцифер като лошо начало или като сатаната. Напротив, Луцифер сама по себе си думата означава този, който носи светлина. Тоест от тук нататък, за да бъдете действително горени, вие трябва да сте тези, които носят светлината. Т.е. тези, които носят интелекта, но не само го носят, а го развиват. Преодолявате етап след етап. И трябва да стигнете действително до висините. А за да стигнете до висините, първо трябва да бъдете интелигентни. А вие не сте глупави, въпреки всичките ви прояви. И въпреки, че от време на време ви обяснявах, че не може да сте такива идиоти, обаче имате такива прояви. Обаче от тук нататък това не трябва да правите. Т.е. действително от тук нататък вие трябва да сте една интелектуална сила. Защото в противен случай животът ще стане неприятен. Не, не съм дошъл днеска тук да грача. Тоест аз не съм гарвалът, който ще мечтае зли прокоби. Точно обратното. Това, което дойде да възвеста, че все пак за мен беше удоволствие, дори когато ми скъсате всичките нали ги направиха на фьонга, все пак беше удоволствие да с вас. Каквото и да говорим, като разглеждаме в старите училища, вие просто сте моите деца и сте по-добри от тях. Кое е най-доброто училище в София? И най-доброто в България! А и в света ние! И трябва да останем ние! Но от друга нататък, действително, трябва да покажете по-добрата си страна. Да не е необходимо да ви казват, те сега ще ви прехвърля през оградата отзад. Нали също за какво става въпрос? Тоест, времето на детската градина мира.
оставай живота. И от тук нататък, както вече някъде съм казвал да е на публични места, значи имате един шанс. Това са пет пръста, всеки от тях може да бъде счупен. Когато обаче сте така, и умруката не преодолим, той става страшна сила. Но за да бъдете действително така, за да бъдем ние, всички българи така, ни е необходимо да използваме най-страшното оръжие в нашия свят. И това не е бензина и умруците. Това са три неща абсолютно неотвратими. Дух, интелект и морал. И да живее България! За времето на последния огън остават няколко дни. Само че от тук нататък тече купона. Пийте, но не препивайте и да се забавляваме! Oh.